Опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Главните роли: Хуан Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол, 81-и епизод. Както на всички ни се случва понякога в живота, Химена иска да се докаже по всички линии. Аз също играя нейната игра и се оставям тя да ме използва. Не трябваше ли ти да използваш нея? Аз също я използвам. Като онази нощ, когато пожелах да я направя своя. Само заради удоволствието да нараня морално Оскар Рейс. Както виждаш, се оставям на омразата, която чувстваш към него. И някой път ще ми хареса добре да го подредя. Няма да бъде същото, което той и братята му причиниха на нас. Не смея да действам без да съм получил доказателства. И не искам да правя нищо, за което по-късно ще съжалявам. Защото си влюбен в Рут Урибе. Бих искал да се ожени за нея. И двамата не можем да се женим, нито да се обвързваме, или пък да се оставяме на емоциите си повече от дължимото. Предначертали сме план и трябва да го изпълним. Чертаеш план? А не си дава сметка, че може да стане нещо непредвидено. Нали няма да ме оставиш сама в тази борба? Или ще ме оставиш? Ще ме оставиш? Дамян, не ме остави! Не ме остави! Мия, слушай. Не я гледай. Не виждаш ли, че това момиче трябва да се махне от тази къща? Не разбираш ли, че тази ненормалница се опита да ме убие? Не я взимайте! Няма да те оставя сама, Мелиса. Никога няма да те оставя. Заклевам се. Ето, господин Хуан е толкова доволен, сякаш нищо не се е случило в къщата. А и брат му се държи по същия начин. И двамата не желаят да обърнат внимание на предупрежденията ми. Хайде, стига толкова игри в къщи, защото отиваме да се поразходим в парка. Искаш ли да се повозиш на въртележката с дървените кончета? Да. Добре. Тогава хайде, вземи си голямо парче сладкиш, чаша мляко и след това тръгваме. Щом дойде това дете, господин Хуан забравя всичко. А аз не можах да му докажа, че съм прав. Колкото и да се опитвах, не можах да отворя проклетата врата. С удоволствие бих се махнал от тази къща, защото нещо много странно се случва в тази стая. Нещо странно. Не, господин Ферер, госпожица Рутя няма. Излезе много рано. Какво става с нея? Търси от толкова време и се не успявам да я намеря. Много е заета, откакто работи с братовчет си Леандро в модната къща. Дори в събота? Да. Изглежда, че трябва да свършат някаква поръчка, с която много са се забавили. Така разбрах. Може ли да поздравя госпожа Ракел? Тя също излезе. Отиде на църква с племенника си Бенито. Почерпете ме едно кафе, Ева. Както сигурно предполагате, имах възможността да говоря достатъчно с Химена. И тя ми разказа с подробности какво се е случило в дома ѝ, когато сте пуснали да влязат братята Рейс. Това е нещо, за което не желая да говоря, господин Ферер.
Сигурно, защото се чувствате виновна, че сте се съюзили с едни непознати. Срещу семейството, на което сте служили дълги години. Съдите ли ме? Знаехте ли, че те искат да си отмъстят на семейство Елисондо? Какво ви накара да бъдете с тях? Принудиха ли ви? Накараха ли ви да минете на тяхна страна? Заради уважението, което ми дължите, няма нужда да отговарям на въпросите ви, господине. Не искам да изваждам на бял свят нещо отдавна забравено и което никой, дори госпожа Габриела, която бе най-засегната, не иска да си спомня. Не ми се сърдете, Ева, защото на мен не ми се иска да ви съдя, както си мислите. Само искам да разбера, що за хора са братята Реес. Вие вече ги познавате. Направили сте си заключенията. Аз няма защо да изказвам своето мнение по въпроса. Май ви е страх от тях? Не. Защо да ме е страх? Ако някога съм им помагал, е защото ми изглеждаха три почтени момчета. И продължавам да мисля същото. Въпреки, че за вас, както и за повечето хора, те представляват чисто и просто едни опортунисти без скрупули. Познавам Оскар и Хуан, но не знам нищо за починалия Франко Реес. Разкажете ми малко за него, Ева. Беше същия като братята си. Работлив мъж, без никакви претенции. Никакви претенции? И въпреки това е бил влюбен в Химена. Сигурно защото е имал полза от това. Беше съвсем млад, безразсъден. Може би не е знаел какво прави. Но не вярвам, намеренията му към нея да са били лоши. Не е имал лоши намерения. Но щом Химена е предпочела Оскар, нищо не му е попречило да се ожени за жена, която би могла да му бъде майка. Ще отречете ли, че този човек се интересува само това как ще забогатее на всяка цена? За това знам много малко, господине. Все нещо знаете. Защото вие сте била много близка с тях. Оскар и Хуан не биха ли оставили Франко да се ожени за Марухита и Расори, за да се здобият с богатството, на което се радва днес? Не знам и не искам да знам какво е станало между тях. Не си мислете, че ще научите нещо от мен, защото даже и да знаех, нямаше да ви го кажа. Ева! Аз съм само прислужница, която трябва да стои на страна от чуждите работи. Нямам право да разкривам тайните, които съм научила. Защо ми задавате всички тези въпроси? Защо ми ги задавате? Кой сте вие? Та искате всичко да научите. Следовател? Не, само искам да знам истината за Оскар и Хуан Реес. Защото по един или друг начин са свързани с Рут. Смущават ме. И не знам как да се държа с тях. Вие ме смущавате още повече. И не знам как да се държа, защото даже малко ме е страх. Не искам да ви е страх, Ева. Тогава имайте предвид, че не искам да се спречквам с вас, защото не искам да се злепоставям пред госпожица Рут, която толкова ви обича. Нито пред госпожа Ракел, която толкова ви уважава. Аз съм просто една прислужница, която иска да живее спокойно. И иска да работи спокойно. Извинете. Вероятно. Харесват ли ти? Работа ти е прекрасна, момичето ми. Радвам се, че Оскар успя да те убеди да заместиш. Ами, този господин. Отивам да прибера всичко това и веднага се връщам. Добър ден. Мелиса, как сте? Не мислих, че днес ще дойдете тук. Леандро ми каза, че ще работи сутринта. Дойдох, за да проверя разписанието на ревютата за следващата седмица. Тази работа сега се полага на мен, защото замествам Густаво Адолфо. Така ли? Не знаех. Не мога нищо сигурно да ви кажа за разписанието, защото още не разполагаме с тази информация. Но ако вие искате, може да ми оставите телефона си и аз ще ви потърся. Може да ме търсите в бар Алкала. Няма ли да е по-добре у вас? Търсете ме в бар Алкала. Извинете, че настоявам, Мелиса, но не ви ли изглежда странно, че нямаме нито телефона ви, нито адреса? Ако не ви намерим в този бар,
Може да се случи нещо. Никога нищо не се знае. Ако се случи нещо такова и не успеете да ме намерите в бара, ще минете и без моите услуги. Или са чак пък толкова. Ако не искате да кажете къде живеете, това си е ваша работа. Наистина е моя. Нещо против? Не. Нищо. Какъв интересен камък имате. Пазете го добре, Рут Урибе. Да, Рут. Дамян е идвал да те види. Мен ме нямаше и Ева го е посрещнала. Да. Да, любов моя. Дълго те е чакал, накрая се уморил и си тръгнал. Да, мамо. Жалко, че не съм била вкъщи, но той никога не ми казва кога ще идва на гости. Да. А нищо ли ми е предал на Ева? Добре, не се притеснявай, мамо. Аз ще му се обадя после. Не, не сме в модната къща. В домът на Леандро сме. Канени на обяд и аз не можах да му откажа, защото много исках да му видя апартамента. Да. Не, не се притеснявай. Ще си дойда рано. Чао, мамо. Определено няма какво повече да се направи. Ти имаш невероятен късмет, Валентина. Не губиш и една игра. Що се отнася до картите, аз съм шампион. И го казвам без излишно да скромнича. Единственият, който ме е бил, беше Дамян Ферер, но този господин е гениален. Като споменахме Дамян, как върви връзката ви? Добре. Днес сме се разминали обаче. Ти сигурно си много тежена. Разбира се, ако знаех, че ще идва до нас, щях веднага да се прибера. По-добре, че не те е намерил, защото така ще му липсваш и ще те търси повече. Когато мъжете свикнат с мисълта, че ги чакат, щом забележат и вече им става безинтересно. Но хайде сядай да почваме друга игра. Не, ще почиваме, защото е време за обяд. Ще ми помогнеш ли да сервираме? С удоволствие. Мен не можете да ме излъжете, Ева. Нещо се е случило при посещението на Дамян. Още щом си дойдох, забелязах колко сте притеснена. Той ме притесни с въпросите си. Простете, госпожо Ракелно, не мога да свикна с този господин, толкова загадъчен, толкова особен. И какво ви каза този път? Зададе ми много въпроси за братята Рейс. Направи ми впечатление, че разследва нещо свързано с живота им. Сякаш на всяка цена трябваше да разбере всичко, което са постигнали. Сигурно го е направил без лоши намерения. Просто е искал да поговори, докато е чакал Рут. Не. Не, госпожо. Той искаше да провери. И всъщност се почувствах доста притисната от въпросите му. Не сте настроена добре към него, Ева. И ако ви изглежда подозрителен заради всичко, което казва и върши, то е защото така и не може да ви стане симпатичен. Кълна се, че не е така, госпожо Ракел. Така е, Ева. Разбира се, че е така. За вас той е крадец, който рано или късно ще вземе Рут и вие ревнувате, защото не искате да я загубите. Забравете за егоизма си. И добре помислете за бъдещето и тя трябва да се ожени за мъж на място. И този мъж е Дамян Ферер. По-добра партия Рут не може да намери, уверявам ви. Може Дамян да е хубава партия и каквото още си пожелаеш, но те съветвам да не го караш да се чувства незаменим, защото когато мъжете извличат полза, накрая си правят каквото си искат. Говори ти гласът на опита, момичето ми. Опитът ми е доста по-различен от твоя, Леандро. Не, що се отнася до чувствата, всичко в живота е еднакво. Ако трябва да бъда честен, на мен ми се струва, че този господин много се чуди и мае преди да се реши. Ако наистина беше влюбен в теб, вече щеше да е поискал ръката ти от Леле ми, Ракел. Ето го и първото ядене. Да се надяваме, че сте гладни, защото този обяд ще е обилен. Предупреждавам ви, че всичко е по рецепти на Валентина. Да, но е приготвено от Пепита. Защото Господ не ме е създал, за да седя в кухнята. Щом видя тенджери и тигани, направо поштръклявам. Представяте ли си? Пепита, какво ти става? Не знам. Какво ти е, Пепита? Какво става? Маме, донеси вода. Аз не съм срещу теб. Радвам се, че са увеличили срока на горките хора да се изнесат от сградата. 2 месеца не са много.
Разбира се, не са нищо, защото ако зависеше от теб, щеше да ги оставиш да си живеят там завинаги. Габриела, и двете страни са облагодетелствани. Наемателите, защото ще имат повече време, за да си намерят ново жилище, а ние ще можем по-добре да преценим какви поправки ще са необходими на сградата. Не ме и грижа дали планът ще изостане. Това, което ме възмущава, е начинът, по който ме обидиха. И затова искам да ги видя вън от моята сграда. Мамо, за Бога, остави нещата както са си и не се меси повече, защото ти стига случилото се. Много се изплаших, когато видях, че тя се скара с тях. Мама се е карала с тях? Представиш ли си? Да се скара с група хора, които са отчаяни и готови на всичко само и само да не ги изхвърлят от къщата. Можеха да я убият. Добре, че не съм била там. Нямаше да знам какво да правя. Разбира се, че те нямаше. Защото както обикновено, никога не си с мен. Толкова си заета с твоите си неща, за които нищо не знаем. Химена, няма ли да ни кажеш каква работа си намерила? Най-обикновена работа. Нещо, за което... Си? Да. Вие ли сте, Валентина? Какво става? Не исках да те безпокоя, Фернандо, но става дума за Пепита, твоя съдружник. Да, бяхме спокойни, щастливи и пазарувахме и после дойдохме в апартамента на Леандро, за да си починем. Но изведнъж горкичката загуби съзнание. Не, вече ти казах да не се притесняваш. Не, тя веднага се оправи, но мисля, че трябва да поговорите. Нещо с бременността и не е добре. Не, няма я. Няма я в момента. Рут и Леандро я заведоха до нейния апартамент, но пак ти казвам, говори с нея. Да, говори с нея, защото това, което и се случва, не е нормално. Няма нищо страшно, Фернандо. Това, което се случи днес, е нормално, обикновено приглушаване, което може да се случи на всяка бремена жена. Просто Валентина се е оплашила, а не е трябвало да те притеснява. Разбира се, че е трябвало да ме притесни, защото ти си нямаш никой друг, освен нас двамата. Пепита, може би ти се случва нещо лошо. Какво лошо, за Бога, човече, разбери. На някои им минава по-леко, не им прилушава, не са капризни, нито нищо, а други зависят от смяната на температурата. Знаеш ли какво? Забранявам ти да пееш на сцената. Може отново да припаднеш. Няма да си мълча като мумия. И няма да престана да пея, даже да припадна 20 пъти на сцената. И публиката да ме нарече Пепита припадащата. Ако си седя тук, пак ще ми е зле и пак мога да загубя съзнание. Бездействието може да се окаже много по-лошо, както за бебето, така и за мен. Господин Фернандо, може ли да дойдете за малко? Трябва да говоря с вас. Пепита, мен не можеш да ме излъжеш като Фернандо. Аз не лъжа никого и нищо не крия. На мен можеш да се довериш. Обещавам ти, че нищо няма да издам от случилото се. Ще ми разкажеш, нали? Защото съм доста напрегната, но това трябва да се лекува. Искам да имам дете. Това е най-голямото ми желание в момента. Така както детето ти е много важно за теб, така ти си важна за Фернандо и за всички, които те познават и наистина те ценят. Грижи се за себе си, Пепита. Внимавай и не се насилвай за нищо. Обещавам ти, че ще внимавам доколкото мога, Мелиса. И благодаря ти за думите ти. Разбирам, че си добър човек. Мелиса е доста странна жена. Трябва да ти призная, че не ми изглежда нормално. Въпреки, че малко сме си говорили, сякаш тръпки ме полазват от този втренчен и проникващ поглед. Нещата, които казва и начинът, по който ги казва. Не знам какво да мисля за нея, Оскар. Прекалено много мислиш за нея. Ние обръщай внимание. Не е ли странно, че не знаем нито адреса и нито телефонния и номер? Сигурно иска да се прави незагадъчна. Но аз нямам какво да кажа. В крайна сметка Леандро е подписал договор. Че е странна жена. И даже може да имам повече доказателства от теб, за да го твърдя. Но няма да се тормозя, мислейки за нея. А и като си помисля добре, може един ден да реша да разбера какво точно има. Междувременно, красивата Асусена чакаше, седнала до прозореца на малката си тъжна спалня.
Колко бавно течеше живота, когато бе изпълнен с меланхолични въздишки. Франциско Алонсо, къде ли си, любов моя? Красива мечта. Боже мой! Мъжът, който току-що излезе от къщата на госпожа Елеонора, вдовицата на Кинта Передес. Той е... Франциско Алонсо. Какво ще се случи? Ще се срещнат ли красивата Асусена и любимият ти Франциско Алонсо? Асусена ще посмее ли да го извика? Не пропускайте следващото предаване на вашия радиотеатър. Мъчителни страсти. Чудесно, Химена. Много добре, беше прекрасна. Ставаше все по-добра. Господа, ще се видим отново след обед. Господин режисьор, на мен нищо ли няма да ми кажете? Как бях последното предаване? Добре, много добре. Вие винаги сте много добра. Химена. Може ли да ви поканя на обяд? Много ви благодаря, но трябва да си отида вкъщи. Няма да имате време да отидете и да се върнете. Моля ви, Химена, приемете. Искам да говорим. Явно любимият ни режисьор се разтапя пред новата звезда. Вече дори не обръща внимание на нашата работа, защото всички похвали са за нея. Явно не си губи времето, а и тя не е вода, не напита. Хубаво. Сигурно има причина да се появи тук. Ей така, от нищото. Нали? Не. Не е нищо важно, Химена. Но трябваше да измисля някакъв претекст, за да се радвам на компанията ви. Обожавам да говоря с вас. Благодаря ви, господин Аларкон. Но не мислите ли, че другите актьори ще почнат да ревнуват заради явните ви предпочитания към мен? Не мисля, че се интересуват. Освен това, трябва да признаят, че вие сте много по-нахучива, по-образована, по-подготвена от тях. Господин Аларкон... Сериозно, Химена. Аз много обичам колегите си. И признавам, че те имат невероятен талант. Но също така трябва да призная и техните недостатъци. И въпреки, че са големи професионалисти в работата си, в други отношения има много да се желае. Не знам какво мислят те за мен, но ще направя и невъзможното, за да бъда на тяхната висота. Защото не искам да мисля, че съм тук благодарение на връзките ми, а защото наистина го заслужавам. Не мога да излъжа доверието на Дамян. Особено доверието на Дамян. Много го уважавате. Да. От кога го познавате, господин Аларкон? От много време. Странно. Мислих, че го познавате отскоро, защото Дамян отскоро е в този град. Нямаше го известно време, но аз го познавах отпреди. Ще ми разкажете ли? Има много неща за Дамян, които изобщо не знам. Химена, това е доста дълга история. И ще ме простите, че няма да ви я разкажа, но Дамян ме помоли да не я обсъждам с никого. И колкото до моята вярност, спрямо него, ще удържа на думата си. Да, ясно. Разбирам. Това, което ме учудва, е, че човек като Дамян има тайни. Дамян е много затворен човек. И не иска никой да знае за миналото му. Но аз никога не съм се съмнявал в него. Мога да ви уверя, че Дамян е честен човек. Той е от малкото хора, на които може да вярвате и да се доверите напълно.
Няма отново да се притесняваме за проклетата стая, само защото сте си въобразили, че някой живее там. Това е абсурдно, от каквато и да е гледна точка, Либардо, разберете. Въпреки, че с това само би проличало колко греша, нека да разбием вратата, умолявам ви. Господин Хуанито, защо не му обръщате внимание? Отворете стаята по някакъв начин, иначе този човек ще ни побърка с приказките си. Само за това говори и ни е наплашил всичките прислужнички. Настръхвам всеки път, като минавам оттам и си мисля, че всеки момент ще се отвори врата и самият дявол ще изскочи да ме хване за косите. Какви са тези дивоти? Либардо продължава да твърди, че някой се е скрил в горната стая. Господин Оскар, ако нямате време за да отворите тази стая, с огромно удоволствие ще намеря кой да разбие вратата. Имам нужда само от вашето разрешение, защото няма да се успокоя, докато не се разреши тази загадка. Загадка ли? Има много по-неприятни загадки, които би ми се искало да разреша. Искате ли да ви донеса яденето, господин Оскарито? Не, Кентина, благодаря. Изморен съм и ми се иска да почивам. Няма ли да си лягате, Либардо? Знам какво правя. Вече от няколко нощи обикаляте наоколо като кукумявка. Трябва да се успокоите, иначе ще останете без нерви. Това си е моя работа. Много внимавайте. Може да се побъркате. Вървете да спите и ме оставете поне за малко на мира, Кентина. Аз ще загася. Добре, както искате. Лека нощ. И престанете да си въобразявате глупости. На мен такива филми не ми харесват. Защо ме покани на този Леандро? Това беше най-хубавото от афиша, мамо. Не е вярно. Аз исках да видя Пепеливата. Давах я в кино Аполо. Та той от преди 2 години. Изобщо не разбираш от филми, Пухчо. Бих предпочела любовен филм. Не, на мен изобщо не ми е до любовни истории. В такива моменти предпочитам ужаса.
Ужас! Не съм виждал по-грозно и отвратително нещо от това. Прилича на теб, когато ставаш сутрин с онези ужасни панталонки на сърчица. Просто не си се оглеждал в огледалото. Какъв ужас! Тази нощ няма да спя, само като си помисли, че може да ме докопа чудовище като това. Не го прави. Какво става? Малко дано си мислих, че е Либардо, който обикаля там. Господи Либардо! Аз обичам да гледам хубави личица, весели комедии, романтични филми. Извинявай, маме, мислих, че се ме хвърлил на земята. Съсипа ми роклята. Леандро, защо не ме заведеш да гледам Дланта на ръката ти с Летисия Палма, Кармен Монтеко и този прекрасен младеж Артуро де Кордоба? Умирам за него. Вече ти казах, че в такива моменти не ми е до любовни истории с красиви мъже. Предпочитам чудовище. Това е върхът, Леандро. Излъга ни, като ни каза, че това е филм. Фантазия. Има ли по-фантастично нещо от чудовищата? Защото чудовища не съществуват. Добре де. Стига сте мрънгали и ми благодарете, че ви заведох на кино. Щеше да е по-зле, ако сега плачехме след някоя мексиканска драма. Определено няма да издизам повече с теб, Леандро. Либардо. Няма смисъл, Оскар. Човекът не помръдва. Сигурно е мъртъв. Ами, мъртъв. Не виждаш ли, че диша? Има кръв по главата му, Оскар. Защото се ударил. Ударът е бил много силен, защото е паднал по стълбата. Кинтина! Кинтина! Какво по дяволите е станало? Сигурно е вървял в тъмното и е загубил равновесие. Какво става? Господи, какво прави Либардо на канапето? Не спи. Този инат е паднал и си е ударил главата. Отидете и потърсете алкохол, да видим дали ще го освестим. Искаш да ни открият ли? Искаш да ни открият, а? Всичко да развалиш, ненормална глупачка. Всичко искаш да развалиш. Няма да излизаш повече, разбрали? Ще правиш каквото ти кажа. Ще правиш каквото ти кажа. Веднага излизаме от тук. Беше чудовище, видях го, кълна се, че го видях. Успокойте се, Либардо. Още не сте се събудили и не сте на себе си. Не ви лъжа, беше чудовище, искаше да ме убие. Света майко Богородице, човече се наистина взе, че се побърка. Либардо, седнете и се опитайте да се успокоите. Не знаете какво говорите. Разбира се, че знам, този човек и там излиза през вратата на заключената стая. Видях го, беше чудовище, с космати ръце, дълги ногти и имаше нож, с който искаше да ме убие. Добре, Либардо, спокойно. Не ми вярвате. Защо не ми вярвате? Либардо! Либардо, почакайте! Излезте оттам! Веднага излезте оттам! Знам, че сте там! Излезте веднага! Отворете вратата и излезте! Не се крийте! Всички знаем, че сте там! Излезте! Отворете! Излезте! Остави да ревеш.
и махни това нещо от ръцете си. Този път не беше шега. Не можеш да отречеш, че се опита отново да убиеш Оскар. Трябваше да го направя. Подозира ме. Преследваше ме по улицата. Видях го да ме следи. Този мъж е заплаха. Трябваше да се отърва от него. Щеше да убиеш прислужника. Само се опитах да го сплаша, защото ме откри. Видял те? Кажи ми, успя ли да те види? Не знам. Не знам. Успокой се, Либардо, успокой се или ще те ударя. Чуваш ли? Либардо, спокойно. Ще поудееш. Защото нито ме слушаш, нито ми се подчиняваш. Правиш каквото ти скимне, без да прецениш постъпката си. Имаме оговорка. Защо не уважаваш? Защо? Само ти действаш, а аз не. Ти мислиш, че си права. Искаш сама да възцариш правосъдието, без да се страхуваш от последствията. Не забравяй, че двамата сме заедно. Да се махаме от тук. Не може да си тръгнем, докато всичко не свърши. Сега сигурно претърсват цялата къща и околностите. Дано не решат да разбият вратата, защото тогава ще ни открият и ще имат пълното право да ни убият като плахове. Добре, ще разбием вратата, но само за да ви зарадваме. Ще го направим още утре. Но за тази нощ стига. Защото няма да будуваме повече с вашите приказки и на ужасите. Така че нито дума, нито стон повече за чудовище и космати ръце. Ясно ли? По-добре ли сте, Либардо? Не трябва ли да ви заведем в болницата? Чувствам се по-добре заради хапчетата, които ми дадохте. Добре, тогава всички да си лягаме, моля ви. Не бих искал да оставам сам. Може ли да прекарам остатък от нощта с вас, Кентино? Какво говорите? И ако изведнъж се появят косматите ръце? Не, господине, няма да рискувам. Никога не съм споделила стаята си с мъж, а да не говорим сега, когато съм стара. Тогава ще отида стаята на Диоселина. Либардо, за Бога, отидете където искате, но се успокойте и не оставете на мира. Хайде да спим. Да спим, че още малко и ще се съмне. Къде отиваш? Малко се притесних от приказките на Либардо и ще хвърля един поглед навън. Либардо, нещо не е добре. Подозира за съществуването на тайния вход. Вече трябваше да се откажем от горната стая и да се задоволим с тази стая, която е неудобна и прекалено влажна. Това е единственият начин да ги следим. Единственият начин да слушаме разговорите им и да влизаме в къщата без никой да разбира. Много ми е студено. Замръзвам. Пи.
Искам да се махна от тук. Не ми стига въздухът. Да почакаме още малко. Трябва да сме сигурни, че никой няма да ни види да излизаме. Какво ли е станало с прислужника? Падна по стълбите и се удари много силно. Притеснява се, че се е ударил. Аз си щяла да го убиеш. Не исках това. Щеше да го убиеш. Щеше, ако не бях дошъл на време. Кълна се, че не е така. Мелиса беше въоръжена. Видяхте, когато мислеше да го удариш. Не разбираш ли какви ги вършиш? Аз бях проследила Оскар Рейс. Знаех, че трябва да стигна до него и не исках никой да ми попречи. Сигурно нищо сериозно не му се е случило. Защото ако беше така, щяхме да усетим раздвижване, а всичко беше много спокойно. Единственото, което ме безпокои, е, че може да загубим тайното си скривалище. Ако решат да влязат в стаята, а това е почти сигурно. Гледахте 81-и епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод – Ружа Димитрова. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор – Добромир Чочов.